този момент и дъжда малко почна да се усилва на спортния комплекс в професионален футболен клуб Ботев Пловдив в квартал Коматево в Пловдив, 39-та минута на двубоя. Резултатът е още 0-0. Момо в момента с кълбото. Тук добре, Самира Яс проби и резултатът е открит. 1-0 за Берое. Асистенция на играчът на проби. Берое Момо, който потърси добре на хлуващия в коридор Самира Яс. На наказателното поле 16-ката на Берое в този двобой. И сутър по земя. Откри резултата в тази 40-та минута.